Леле, съжалявам. Извинявай за волярите. Просто изключително много бързах и не те забелязах. Разбираемо, няма проблем. Често се случва. Често се случва да те блъскам. Често се случва да не се виждаме един друг. Да, така е вече доста по-сложно, когато сме обезличени, нали? Аз никога не съм разчитала на външния си вид и ми харесва това равенство. Колкото и да се криеш под дробата си, аз виждам нещо различно в теб. Това е парадокс. А не е парадокс начинът ви на изразяване и пламъкът в очите ти. Вие да не сте писател. По-скоро човек на изкуството. Аз значи като човек на изкуството трябва да бъда по-внимателна към вас, защото може би сте по-чувствителен от обикновеното. Това го определяш ти. И ако смея да попитам, като какъв човек също така се определяш. Вие вече доста ясно ме определихте. Различно. Малко странно пак да говорим за различия, при положение, че всички сме еднакви. Човек на изкуството звучите доста клиширано с тези моди и роби. Всичко това няма значение. Всички сме различни, няма еднакви хора. Аз съм различна, ти си различен, всички те са различни. Всеки е живял драмата в живота си и това по някакъв начин го прави различен. Пък и доста си противоречите. Първо ми казвате, че съм била такава, пък после не било на мода. Предлагам ви първо да се разберете сам със себе си и тогава да давате оценки. Се разбрахме, че съм човек на изкуството. Те си противоречат. Аз съм Калина. Аз не съм човек на изкуството, но и аз имам своите слабости. И ако ми позволите, не в черковния гроб зариха любовта на тези жертви. Там уровят само тези, дето истински са мъртви. А нас погребаха ни тук, край тази долина. Той израсна кичестяво, а до него аз Калина. Той прегърнал ме склони, аз в него веки срял. И за сърцата, що се любят, смъртта не е разяла. Колкото клиширано и случайно да звучи, приятно ми, аз съм вярвам.